Добро утро, Бургас! В четвъртък, 14 февруари, честит празник на всички, които празнуват първо имен ден днес. Свети Валентин и Свети Трифон Зарезан отбелязваме на този ден в България. Все по-често обаче говорим за любов на този ден. Разбира се, всички, които зарязват лозята, които произвеждат вино и които обичат виното, празнуват Свети Трифон Зарезан, а повечето ги съчетаваме. Имаме и украса в студиото. През цялата седмица е този прекрасен букет, за който благодаря на Русица Янгьозова, така известната фолклорна бургаска певица, която пее странджански фолклор и не само, а е известна вече и със своите изключителни произведения на изкуството, аранжировка на изкуствени цветя, но от естествени материали и наистина изглеждат уникално нейните предмети. Тя има малко студио, в което дори произвежда такива красиви неща по поръчка, според този, който ги поръчва, според неговия натюрел, според това, което иска той да изрази за определен празник. Така че потърсете я и вижте това, което прави тя с изкусните си ръце, освен с прекрасния си глас. Тази сутрин в студиото първата ни тема е посветена на социалните грижи. Да, грижата също е любов, форма на любовта, на любовта към ближния, на това, че трябва да поеме отговорност в обществото и към социално слабите. От дирекция социални дейности в общината Майя Казанджиева ще бъде тук, за да си говорим за актуалното там. Веднага след което тук ще бъде и психолог Катя Пенева, с която също ще се запитаме за неща, които все още не знаем за любовта в хилядолетната, многовековна история на човечеството. Винаги се е говорило за любов, винаги се е търсила формулата и изражението на любовта. И до ден днешен, смея да твърдя, ние все още не можем да опишем любовта и защо тя има толкова магическо въздействие върху нас. Много често ни наранява и ни причинява болка и въпреки това ние не преставаме да я търсим през целия си живот. Останете с нас, сега започвам с новините. Връща се в България нашия скъп съгражданин Митю Очите. Очакваме го утре в петък. Димитър Желязков Митю Очите ще бъде върнат в България на 15 февруари. Предаването му ще стане в полицейски участък на летище Ататюрк в Истанбул. Турските власти ще екстрадират България Димитър Желязков Очите. Това потвърди говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова. Предаването на Митю Очите ще стане в полицейски участък на Истанбулското летище. Трима служители на ГД охрана към Министерство на правосъдието у нас ще приемат задържания Желязков и ще го конвоират до България с полет, който ще пристигне на летище София. 72 часа след като Желязков стъпи на българска земя, би трябвало да се гледа и мярката му за отклонение. Днес, разбира се, ще продължим да гледаме и към другия световен скандал, в който за пореден път се забърка нашата страна и то без да знаем. В една позиция на Анна Азаркова тази сутрин на журналистката посочва: българските тайни служби са най-тайните в света. Имало тайни, по-тайни и най-тайни, т.е. нашите служби. Оказва се, че те знаели, отдавна разработвали, от години. За съжаление обаче, докато не става въпрос от американското посолство и от британските медии, никой в България не знаеше за това, че от Венецуела текат нелегално пари в наши български банки. За сега една банка е известна и беше разкрита от главния прокурор. Нямаме право, разбира се, да споменаваме името й, но ДАНС проверяват сега и всички останали български банки. Средствата са превеждани от българин, не само към българска банка, и към други държави в света. Вижте какво каза главния прокурор. След детайлизиране на тази информация е установена банката, установено е лицето, което е използвано като титуляр на тези сметки, както и самите сметки. Установени са преводи, които действително са били извършвани от Държавната петролна компания на Венецуела по тези сметки,
след което са били извършвани други преводи, в резултат на което част от средствата са били изнесени от тези банки и са били трансферирани по банкови сметки в други страни. Основанията са различни и в повечето случаи, по наше подозрение и с оглед работата, която извършваме в момента, не са действителни. Иначе директора на Ми-6, като говорим за скандали за Великобритания, откъдето всъщност британски медии обещаха да дадат още подробности пък по скандала за веществото новичок и дали българин е бил тровен от същия руски агент, който е обвинен за отравянето на бившия руски шпионин Скрипал. Оттам очакваме още информация по скандала. Същите наши тайни служби, които са най-тайните в света, твърдят, че разработвали българския бизнесмен от 3 години и го следели. Накрая обаче той беше отровен наистина. Дали нарочно, дали с новичок, дали с пестициди, които пък имали нещо много общо. Затова в момента се догаждаме и се опитваме да разберем нещо повече, тъй като нашите тайни служби, пак казвам, държат в много дълбока тайна всичко, което знаят. Очаква се генералният директор на британската разузнавателна служба Ми-6 да остане на поста си, след като навърши пенсионна възраст тази година, за да ръководи агенцията в периода след Брекзит и да предаде опита си, съобщават от Ми-6. Той е на 55 години. Алекс Янгър трябваше да се оттегли през ноември след 5 години на поста, но официални служители искат той да продължи да изпълнява функциите си, за да покрие така тежкия и критичен период, който се очаква за Великобритания от 12 до 24 месеца, след като Великобритания напусне Европейския съюз. Знаем, това е една от така спорните точки в договора, който все още не е прият от британския парламент, договора на Тереза Мей с Европейския съюз, а именно как ще си взаимодействат и колаборират тайните служби и изобщо службите за сигурност. Проблема за сигурността в Европа и Великобритания. Един друг проблем у нас, който също често ни вкарва в международните новини, а именно незаконното строителство, корупцията и то най-вече по Черноморието. Зад предложените промени в Закона за биологичното разнообразие прозират опити да се елиминира научната общност и гражданското участие в управлението на зоните в Натура 2000. Затова алармират от природозащитни организации. Според еколози, пълната подмяна в концепцията за обявяване в управлението на защитените зони цели да се фаворизират ограничени частни интереси, казано по-простичко, да се лансират определени частни компании и фирми. Едно от най-обезпокоителните предложения за промяна в закона е централизирането на власт в ръцете на министъра на околната среда. Ако те бъдат приети, министърът сам ще може да решава дали дадена територия да бъде извадена от мрежата Натура 2000. С промените, които се предлагат сега в закона, той еднолично може да промени режимите на дадена защитена зона. Нещо, което до сега закона не го позволяваше. Затова има редица органи, които би трябвало да се произнесат. Нали, не може еднолично да бъдат взимани такива решения. Другият, меко казано спорен момент, е дублирането на структури за управление. Проектът предлага Натура зоните да попаднат под юрисдикцията на регионалните инспекции по околната среда и водите. В такъв случай обаче Природен парк Централен Балкан, който попада на територията на 5 регионални екоинспекции, ще трябва да бъде управляван едновременно от 5 плана за управление. Да, примерно там, където има вече администрации, примерно администрацията на природните паркове, както е нашата за Странджа, или националните, те да извършват това управление, включително националните са част от системата на Министерството на околната среда, каквито са и регионалните инспекции по околна среда. Не, ние започваме наново, на чисто и да става пълна каша, за да може в бъркотията нещата да се случват така, както на някой му се иска. Новият подход за управление на Натура 2000 се прокарва така, че научната и природозащитната общност да не могат да реагират и да предотвратят някои от абсурдните промени. Дават се едни регионални комитети за управление на Натура 2000, в които научната общност не фигурира.
гражданските организации трябва да имат регистрация по седалището на съответния РИОС, който управлява натуразоната. Тоест, нали, всички организации екологични, които са регистрирани в София, те не могат вече, нали, да имат никакво отношение към натуразоните извън София. От Българска фондация Биоразнообразие са внесли писмо до премиера Бойко Борисов и до екоминистъра Нено Димов с искане законопроектът да бъде оттеглен, а нерешените в него проблеми да бъдат анализирани от работна група с представители на всички заинтересовани страни. Скандал в правната комисия заради промените в изборния кодекс. Крум Зарков от БСП напусна скандално заседанието и обяви, че ще сезира Конституционния съд. От БСП възразяват срещу гласуваното от комисията предложение на ГЕРБ решенията в избирателните комисии да се вземат не както досега с 2/3 мнозинство, а с гласовете на повече от половината членове от комисиите. Промяната се предлага заради практиката Централната избирателна комисия да не изпълнява постановени от Административния съд решения, защото не може да събере необходимото мнозинство. Според депутатите от БСП обаче промяната се прави с политическа цел, като с нея се отваря възможност избирателните комисии да вземат изгодни именно за управляващата партия ГЕРБ решения, защото те имат мнозинство. На същото скандално заседание не беше прието и предложението да има видеонаблюдение по време на преброяването на бюлетините веднага след провеждането на изборите. Имаше такава идея, но тя не се прие. Чрез иновативно, интерактивно, извънкласно обучение в практики, община Бургас ще се опита да възпита сред младите хора да бъдат активни предприемачи, високо квалифицирани работници и специалисти. Целта е по този начин да се подобри социалния климат в общината в полза на дребния и средния бизнес. Обучението е част от проекта, разработен от група общински съветници от ГЕРБ Бургас. През последните години все повече млади хора предпочитат след завършването си да заминат за чужбина, за да търсят по-добър живот. Тези пък, които остават тук, на всяка цена искат да завършат висше образование с идеята, че по този начин ще си намерят по-добра работа. Въпросът е такъв, че се очертава една голяма, как да го кажем, по-народно му казвам, дупка в наличието на хора, упражняващи професии, които се придобиват основно в професионалните гимназии. Било дърводелство, било електротехници, било майстори, нали, по кипи автоматика, било хора, които могат да се справят с едно съвременно модерно земеделие, с съвременна екология и горско стопанство. Всъщност има голям дефицит на кадри в тези професии. В тази връзка общината разработва проект, с който се цели да бъде привлечено вниманието на младите хора към тези професии. Основно в извънкласна форма да поощрим тези деца, които и младежи, които имат желание, които са ориентирани към такъв тип реализация, които би ги привлякло подобно нещо, чрез извънкласни форми, клубна форма на обучение, на професионална подготовка, да се подготвят за такъв тип бизнес, за такъв тип предприемачество или за такъв тип реализация като високо квалифицирана работна ръка, обаче не като прости работници. Предметите на дейност на клубовете, които предстои да бъдат създадени за учениците, ще са базирани на даденостите, които има община Бургас. Община Бургас е една прекрасна дестинация за развиване на модерно земеделие. Ние имаме уникални почви, които ги няма никъде в Европа, така наречен смолист чернозем. Имаме и резервата Странджа, който също при определени условия може да бъде източник на доходи, на работа, на бизнес за младите хора. И точно в тези две области първоначално ще стартира проекта. Модерно иновативно земеделие и модерно иновативно горско стопанство, съчетано с екологически проекти. За целите на проекта ще бъде възобновено старото опитно поле на Бургас, в което учениците на времето са провеждали своите практики и часове по земеделие. Курсовете ще бъдат абсолютно безплатни. В рамките на практическите занятия учениците ще имат възможност да произвеждат продукти, които след това да се продават, а средствата да остават за тях. Така, още като деца, те ще могат да се уверят, че с труд може да се печелят и пари. Очакванията са програмата да стартира през следващата учебна година.
Хубаво е, че общините полагат усилия, за да привлекат и да останат младите хора в България. Дано и държавата най-сетне се сети да направи нещо реално и конкретно за това, тъй като статистиката сочи, че повече от 50%, вече повече от половината български ученици, които завършват елитни езикови гимназии, заминават да учат след това в чужбина. Според тях, висшето образование у нас е вече с по-ниско качество, с по-ниско ниво от чужбина, а дипломата от чужбина им дава повече шанс за реализация след като завършат. В България или в чужбина? По-скоро в чужбина, в Западна Европа. Защо? По редица причини не мога да кажа, че нашето образование, висшето ни образование е лошо. По-скоро ме притесняват нашумелите в общественото пространство корупционни схеми, които се случват във висшите ни училища. Всички знаем за тях и подобни проблеми. От такава гледна точка избрах Западна Европа. Всичките нови идеи, всичките иновациите са в Германия. И идват няколко години по-късно в България. Аз до тогава ще съм завършил вече, ако остана тук. И заради това смятам да следвам в Германия. Като цяло, качеството на образованието е по-високо и възможностите за реализация са по-добри, отколкото тук. И всъщност това, което ме демотивира да остана поне като студентка в България, е факта, че познаваме университетски преподаватели, наши познати, които са ни разказвали за все по-ниското качество на висшето образование тук и това, че доста е спаднал прага на оценките, с които влизат студентите. След скандалите с Държавната агенция за българите в чужбина, много проблеми се дискутират. Главният прокурор Сотир Цацаров предлага тя направо да бъде закрита и всички дейности по издаване на удостоверение за български произход да бъдат прехвърлени към Правосъдното министерство. Такова мнение изрази Цацаров преди депутатите от временната анкетна комисия в Народното събрание, която проучва скандалите в агенцията, да заседава в настоящия си вид. Агенцията е конструирана така, че да генерира корупция, смята Цацаров. Че то кое не е, господин Цацаров, бих искала да го попитам, ако го видя. Заместник министър-председателят Томислав Дончев и министърът на енергетиката Теменужка Петкова посетиха сондажния кораб Нобел Глоб Тротър 2 в Бургас. На място те се запознаха с предстоящите дейности по провеждане на проучвателен сондаж в блок Хан Кубрат. Вижте. На база предварителните проучвания има достатъчно основания да се извърши сондаж. Само напомням, той е много скъп. Самия факт, че съоръжението е тук, самия факт, че ще се извърши сондаж, означава, че имаме основания за оптимизъм. Купуваме газ, дали от юг, дали от изток. Само да напомня, че най-важно и най-добре за България би било да има собствен добив. Така че всички заедно ни стискаме палци. Текста върху него има какво да се доработи, преработи. В него има неща, които вече се правят. Това е една добра основа за разговори. Но не бива с ултиматуми. Най-колегиално го казвам. А сега да ви информирам и за стачни действия на кръвния център в Бургас. Част от работещите служители там обявиха стачка. Неефективна. Те продължават да работят, но стачката им е символична. Причината – последното увеличение на техните заплати. Да, в България се протестира, когато ти увеличават заплатата. Защо? Ами защото е примерно с едва 50 лева, когато реалната ти заплата изостава с стотици левове, примерно, в сравнение с европейските. Според служителите в кръвния център, една камериерка в хотел взема повече пари от тях. Докато знаете, техният труд е силно специализиран и много важен за здравето и обществото. Директорът на отделението по трансфузионна хематология доктор Тодор Бояджиев заяви, че в момента се водят преговори с синдикатите. По-важното е да се водят преговори с Здравното министерство, но вижте какво каза доктор Бояджиев. Самостоятелна изява на няколко човека, самоволна. Това е изолиран акт. В момента знам, че тече договаряне с работодатели, с синдикати, което е официалния вариант.
ръководството на болницата, след което съм и аз, в момента прави усилия, и то не малки, за оборудване на отделението, което е в нова база, с нова апаратура, с ново обзавеждане, с удобства. Тази сутрин темата ни остава любовта. 14 февруари е днес. Още веднъж честит имен ден на всички, които празнуват Свети Валентин. Честит имен ден и на тези, които пък празнуват Свети Трифон за Резан. Честит празник на всички българи, независимо кой от тези празници празнуват. Дано успеем, в крайна сметка, да не се противопоставяме поне в този ден. Тази сутрин в студиото очакваме Майя Казанджиева, директор социални дейности в община Бургас. Грижата също е любов. Това ще бъде темата на разговора ни с актуалните теми от дейностите на дирекцията, след което очакваме и психолог Катя Пенева по темата за любовта, където никой не знае на къде ще тръгне разговора. Останете с нас! Това е сутрешния блок Добро утро, Бургас, в четвъртък, 14 февруари. Кратък преглед на печата, тъй като имаме много гости в студиото тази сутрин, теми, посветени на любовта. Черноморски фар, ниските изкупни цени удрят по лозарството. Миналогодишната кампания ги срина до 25 стотинки за килограм червено грозде. Липсата на субсидии и работна ръка поставят бранша пред колапс. Какво ще е бъдещето на сектора, се питат лозарите в деня на празника си. Тъжен въпрос в такъв празничен ден, Свети Трифон за Резан. Да им пожелаем все пак, ето виждаме на първа страница красивата снимка от традиционното зарязване на лозята. Трифон за Резан за част от лозарите ще бъде тъжен и не толкова празничен, пише Черноморски фар. Те се притесняват за оцеляването на бранша на гроздо и вино производството. Прочетете повече на четвърта страница. Символична стачка в кръвния център, четем на същата, на втората страница, същата тема видяхте и в новините на канал 0. Турция ни връща мити очите в петък, това също ви съобщих в нашите новини. На страница 3 прочетете за това как ще бъде екстрадиран и предаден на българските власти. На 9 страница археолози се събират за празника в Твърдица. А на 3 скоростта е решаваща за трагичната смърт на велосипедиста Евелин. Повече разкрития за трагичния случай вижте от вътрешните страници на Черноморски фар. Сега към труд. След гласуване в правната комисия на парламента разрешават прогнози в дните на размисъл и вот. Видеонаблюдение няма да има в секциите, когато броят бюлетините, имаше такава идея, но пък ще разрешат така, ние журналистите, да ви информираме през деня кой води изборния ден, не както до сега, да спрягаме различни цветенца и всякакви други символики, за да обявяваме прогнозите, да съобщаваме прогнозите на социологическите агенции. Социологически проучвания, допитвания да бъдат оповестявани в деня за размисъл и в самия изборен ден гласува правната комисия в Народното събрание. Среща при премиера заради венецуелската връзка, разбира се, скандала е водеща тема и на труд. Става въпрос за това, че български гражданин, който всъщност имал няколко гражданства, превеждал пари от венецуелски петролни компании, прав ли ги е, какво ги е правил, но през български банки и към други банки от други държави. Сега се проверяват от ДАНС всички български банки, накратко казано. Видяхте и така коментара на прокурора Сотир Цацаров в нашите новини. И ето тук позицията на Анна Заркова, за която ви съобщих преди малко. Нашите служби са най-тайните в света, като се оказва, че не само, че те държат тайните си тайна за целия български народ, за българите, но и за тях май всичко се оказва тайна и те научават от другаде.
какво се случва в нашата страна. Меридиан Матча, Васил Бошко влезе в Левски, нова холдинг обяви. Ще се включим дългосрочно в оздравяването, управлението и финансирането на клуба, уточниха от компанията му. Спас Русев, Делио Роси бе най-голямата ми грешка, а от Лудогорец, чий Бота подписа за 4 години, ще получава по 400 000 евро. В червените пък взимат 500 000 евро при 10 гола на Десподов в Каляри. Изобщо едни пари се въртят. Григор пък се разминал с операция в рамото от травма. Прочетете повече от тениса на страница 20. Това е от прегледа на печата. В студиото очакваме първия ни гост тази сутрин, Майя Казанджиева, дирекция социални дейности в общината. Пак по темата за любовта казах, защото грижата също е любов. Това е Добро утро, Бургас. Както вече ви съобщих, първият ни гост също е свързан с любовта. Не само защото е една красива и така силна, изключителна дама. Представям ви Майя Казанджиева, директор социални дейности в община Бургас. А защото, госпожо Казанджиева, грижата също е любов. Така поставихме най-общо връзката към любовта. Наистина трябва да си роден така с грижата, с съпричастието към по-слабите, към хората, които се нуждаят от помощ и подкрепа. За да издържиш на болката, с която се срещаш ежедневно и да се опитваш да помагаш при всякакви условия, проблеми, затруднения, с които се сблъскваш. Така ли е? Откъде черпите сили? Да, така е, наистина. Благодаря за поканата. Добро да е утрото за всички наши жители. Да, и честит празник, да кажа. Честит празник, каквото и да празнуват хората. Празниците винаги носят позитивни пожелания към този, към когото са отправени. Много правилно направихте препратката. Община Бургас и в частност дирекцията, на която имам щастието да съм директор, социални дейности, здравеопазване и спорт, с много любов се грижиме за всички уязвими наши съграждани, а и за хората от другите части на страната, защото социалните услуги са на национално ниво и много често помагаме на хора, изпаднали в беда, които не са постоянно живеещи в Бургас. Да, типично е това за Бургас. Да. Простете, че ви прекъсвам, но това пък е добра атестация за работата на дирекцията, тъй като явно има условия, които ги привличат хора, особено през зимата, в по-тежките условия, хора от вътрешността точно на страната, от другаде се стичат тук. Да. Вие като журналисти следите нашата работа, а пък и получавате много сигнали от гражданите. Наистина е така, стремим се да осигуриме подходящи условия, близки до нормално човешко съществуване за всички хора. Та нашата любов сме я разпростели върху всички и възрастни, и деца, и реконструирани семейства, хора изпаднали в нужда. И ние се зареждаме точно от това, че помагаме, давайки на тях нашата професионална помощ, нашата любов. Това ни зарежда благодарността, която виждаме в очите им и така успяваме да продължим напред. Въпреки че, както сме споменавали, наистина социалните дейности са най-тежкото звено. Да. Но пък и най-удовлетворяващото наистина, както споменавате, когато видите, че все пак тези хора след болката, която изпитват в живота си и всичко, което им се е случило, в крайна сметка получават нещо добро за себе си. Точно така. Първо за кого да говорим? За децата или за възрастните хора? Защото двете нови неща, с които искаме актуалния повод за разговора да запознаем хората, са приемна грижа за точно децата. Така. Развитието на тази грижа. И грижа за възрастните. Да. Нека започнем наистина с децата, с децата, които са най-важната благодаря част от нашето общество. Каквото точно и да така си говорим. Нашата надежда. Нашата надежда и всички деца са цветята за нас, включително и тези, които имат нужда точно от подкрепата на приемните родители. Знаете, че господин Николов и община Бургас работим от 2010 година по тази нова инициатива за нашата страна, мога да нарека, развитието на приемна грижа. Много трудна, като всяко прохождащо нещо, с много трудно напасване, но вече има добре изработена нормативна база от страна на законотворците в нашата държава. И в община Бургас функционира така наречения областния екип,
който отговаря не само за община Бургас, за още 6 общини в нашата област. Ситуирани са именно при нас колегите, изключително добри професионалисти с много грижа. Те самите минаха множество обучения, супервизии, за да могат да поемат тази нелека задача. И основните обучения са в партньорство с нашия толкова добре работещ Център за обществена подкрепа, където са екипите професионалисти по обучение. Какви новото... специалисти са ангажирани в това? Обикновено хората, които са водещи, са психолози, социални педагози, в зависимост от нуждите на семействата, но има специализирани програми, по които работят. В момента в област Бургас имаме 53 приемни семейства. Това е гордост за нас, защото много трудно в годините тази бройка се увеличи. Да, спомняме си как трудно проходи и вие, наистина, да, помагахте тази да разпространиме. Имаше съпротива, така недоверие, това идваше от непознаването все още, но така, в началото Бургас беше на едно от последните точно места. Така, да. Сега къде сме? Аз не зная точно в момента класацията, но нашата гордост, че 53 настанени дечица в приемни семейства, добре обгрижени, с добро развитие и майчина грижа получават в семействата. И другата хубава новина за нас е, че имаме вече обучени и 9 чакащи приемни семейства. Значи въпрос на време, когато експертите от отдел закрива на детето направят съответните оценки и дадено детенце има нужда от настаняване в приемно семейство, това да се случи. Новия а колко, акцент... колко като цяло са общо обучените вече? В момента са 9 обучени, но процесът е непрекъснат. Да. Всички хора, които имат добро сърце и намерение, желание да станат приемни родители, добре дошли са при нас, каним ги. Новост в нашата кампания е, че е вече дефинирана и нашето насърчаване е за по-ниската възрастова граница за дечицата, да стават приемни родители на деца от 0 до 3 години. Това е необходимост, това е още по-добрата грижа, защото от по-малко детенцето влиза в семейство, в семейна среда е. И наблюдаваме наистина много по-добри резултати. Така че хората са добре дошли да кандидатстват при нас. Процедурата, трябва да кажем, е около 4 месеца проучване, преминаване на това специализирано обучение, но то е много важно за тях, за да се почувстват готови. Ние, професионалистите, ги помагаме и при приемането на решението, за настаняването на детенцето и последващата грижа за него. Всъщност, тези приемни родители стават, както аз го казвам между колегите, служители на община Бургас. Те сключват договор с кмета на община Бургас и по програмата Приемиме 2015, това е оперативна програма развитие на човешките ресурси, осигурила е тяхното възнаграждение. Приемните родители имат трудов договор с възнаграждение, съответните осигуровки и отделно има допълнителни стимули за гледането на децата. Като законодателя е разпределил и детските надбавки и допълнително се получава стимулиране в зависимост от възрастта на детето, което се изчислява от по една нуждите, табличка. Да, в зависимост от нуждите на детето. Друго нещо, което вие знаете, но пак да напомня на нашите зрители, за да е стимул, община Бургас има специален правилник, който подпомагаме материално стимулиране на приемните семейства. Това се случва след като вече има настанено детенце, минали са 3 месеца, наблюдавали сме добра адаптация от страна на детето към семейството. При резултати добри. Да. И тогава приемната майка, приемния баща може да кандидатства по определения правилник. Той не е одобрен от Общински съвет Бургас, функционира. Мога да споделя, че отново в бюджет 2019 има заделени средства, гласувани от Общински съвет Бургас и за тази грижа. И разбира се, и паричките могат да отидат за нужди на детето. Това е мярка, която си е само на община Бургас, патент извън на Бургас, така, държавните извън програмата, нормативи, за извън която, програмата. Точно така. Общината стимулира бургаските семейства да поемат тази отговорност и тази любов. Точно така. Пак говорим за любов и като говорим за това, на какво се обучават така основно семействата, които поемат наистина тази отговорност, на какво задължително те трябва да се научат да бъдат подготвени? Защото знаем случаи от
преди от предишни години, че често настъпва разочароване, връщат се деца. Да. Имало ли е такива случаи преди години? Да. Намаляват ли? Тоест, вие на какво се опитвате да ги подготвите, за да не се стига до връщане на детето обратно, което пък го травмира още повече? Да, точно така. В предишни години и ние, и колегите от отдел закрила на детето, сме имали такива ситуации. Наблюдавали сме ги при деца, които са установени в, които са в приемна грижа, защото и при осиновяванията такива случаи имаме, когато родителя е осиновил и да ви казва да, искам вече да го оставя. Когато детето трайно е било настанено преди това в социални институции от раждането си дълги години и когато е попаднало възраст. Точно така в приемното семейство, в тинейджерската възраст, тогава много трудно то научава новите навици. И всичко това е опитно за всички, и за специалистите, и за приемните семейства, така че обучението започваме най-напред на базата на любов и силно желание. Едни големи сърца, едно много силно желание, търпение. Когато го има. Да, търпение. И на всички, и аз повтарям, това родителство, родителството по принцип е процес, който няма почивен ден, 24-часовата е грижата, независимо дали си приемен родител или биологичен родител, и с помощта на професионалистите, тези хора са много успешни. Децата се чувстват много добре. Тук е важно да кажем, че извършвате и постоянна подкрепа, когато се нуждаят от съвет, от консултация, от помощ. Това е много важно, което в момента ми напомняте, защото от миналата 2018 година вече имаме ресурс и програмата разреши периодична супервизия на всички семейства. И периодична, когато е по график и разбира се при нужда. При възникнал конфликт, при нещо, което е сложно за разрешаване в новото приемно семейство, могат да се ползват специалистите за супервизия и психолозите. И тъй като надяваме се наистина, че идеята става все по-привлекателна за все повече хора, които имат достатъчно любов в сърцата си, може ли да кажем какво е важно, как подбирате семействата, някакви изисквания има ли да отговарят, примерно някои, които пък са недопустими, няма да допуснете до приемна грижа? Разбира се, да. Съвсем нормално да разсъждавате в посока. Има изисквания, но те не са непреодолими. Трябва да не са осъждани гражданите, да не са лишени от родителски права. След това имаме задължителна медицинска документация, за да се прецени екипа, да прецени относно психичното състояние и заявление. А условията на отглеждане на детето? Много е важно, да. Поне не някакви луксозни условия, нали? Да. Не непременно няколко стаи за детето. Нормална детска стая с базови оборудвания, пак казвам от правилника на община Бургас, подпомагането допълнително. Можем да закупим легълце, кошарка, раничка, количка, всичко, което е необходимо, но да има пространство за детето и много любов за неговото отглеждане. А възрастта на самите, на приемното семейство, важна ли е? Дали да са по-млади или на каква възраст е? Различни хора кандидатстват. Разбира се, че екипа преценява според индивидуалните нужди. Имаме хора, които са отгледали едно или две собствени деца, които са пораснали вече студенти или работещи в друг град или в чужбина. И знаете, синдрома на празното гнездо. Да. Тогава решават да дадат любов, обич на друго детенце, което няма. И такива хора също ни търсят. Те имат опита, научават много нови методи. Все още са силни, методи. Активни, точно така. Здрави. Имат възможности, обзаведени жилища. Нали, от тяхните дечица доста неща, които да се ползват. Но се решава индивидуално. Така че да заповядат. Да, наистина. Единственото задължително условие е любов. Това пак казваме, много любов в сърцата си да имат и са добре дошли. Можем ли да кажем повече за това как да кандидатстват? Къде? Мога да дам телефона на община Бургас, в деловодство на община Бургас. Имаме пакет документи. Колегите, които са областни екип, са ситурени в втората сграда административна. Да, най-добре Шейново, да дойдат на място. 24, да дойдат Шейново, 24, етаж 3, стая 20. Да заповядат, ще получат консултация, пакета документи и ще започне процедурата по изготвянето на документите и след това самата оценка, преминаване на обучението, за което стана дума и настаняването на детенци с договор и съответни заповеди. Ние дори да го кажем сега телефона, нямаме готовност да го изпишем, едва ли някой ще го запомни и запише. Може да го кажете, но всъщност по-важното е да кажем, че цялата информация може да я намерят на сайта на община Бургас, ако
потърсят, примерно какво приемна да потърсят? Приемна грижа. Приемна грижа в нашата дирекция, в раздела, всичко е качено. Това, за което говорим, е възрастта на децата. Максимално сме улеснили хората, за да е по-лесен достъпа до нас. Условията и така нататък. Начина на кандидатстване. А ако пък се появят много семейства да кандидатстват, готови ли сте да реагирате? Да, разбира се. Да, защото процеса за изоставяне на деца също е динамичен и никога не е регулярен. Да. Знаете, от миналата година има една забрана от Министерството на здравеопазването за настаняване на здрави дечица в дома за медико-социални грижи за деца. Да. Бургаския дом е с прекрасни условия, един много добре обучен лекарски персонал, педиатри на високо ниво, но там вече държавата преценява, че трябва грижата да е насочена към децата с увреждания. Да. А всички здрави дечица трябва да подготвим приемни семейства, за да могат да започнат един нормален живот от най-ранната си възраст. Затова от 0 до 3 години започваме настаняването тази година. За това сега се въвежда с тази вече по-ниска възраст. Аз предполагам, че много хора ще са доволни точно от това, че могат вече съвсем малко детенция да... И тук обаче отново да подчертаем, защото все още има хора, които не правят разлика между приемна грижа и осиновяване. Да, така нека е. Да съвсем обясним. Има разлика. Пак е грижа за дете. Това е общото. Грижа за дете с много любов. Но процедурите са различни. Приемната грижа може да бъде доброволна и професионална. Възнаграждението, за което споменах, получават професионалните приемни семейства. Хората могат да избират да станат и доброволни приемни семейства. Тогава те нямат трудово възнаграждение за труда си, а по оперативната програма получават само детските надбавки и при инцидентно възникнали нужди за здравето на детето. Това са паричките, които получават. А осиновяването е процес, който изцяло се води от държавата. В лицето на регионална дирекция социално подпомагане в Бургас има специален комитет по осиновяване. Друга процедура, малко по-дълга във времето. И тук разликата е, че всъщност там поемаш отговорност за това дете. Простичко казано, за цял живот, докато приемната грижа не е така. Не е така до 18 години или до 20 години, ако детето учи в средно образование, в профилирана гимназия. И това е договор на отглеждане. Приемната грижа при необходимите условия, при желание от родителите, може да бъде настанено второ детенце. Имаме настаняване на сестричка, на братче, защото не бива да се разделят децата. А при осиновяването е въпрос на избор на самите осиновители. Така е. Важно е децата да са обичани от съвсем малки, за да бъдат способни на любов и когато са по-големи. Да, много красиво. Защото един ден хората остаряват и те също се нуждаят от грижа. Всички тези, които ето са осиновили дете или пък са имали деца, минали са през своя живот, един ден отново се връщат там, в тази група на хората, които се нуждаят от подкрепа. Да, хората и също от много любов, хората така от третата възраст. Какви са новините там? Защото, за съжаление, с просто око се вижда, и това е и световна тенденция, все повече възрастни, но в България е много силна, повече възрастни хора остават сами, младите хора заминават по пътя си, често много далече, често в чужбина, често забравят родителите си, а много често, за съжаление, дори живеещи в България, наблизо, пак забравят родителите си. Една наистина много тъжна равносметка в този ден на любовта. Какви са новите моменти около грижата за възрастните хора в община Бургас? Съвсем новия проект, който от няколко дни започнахме да подготвяме. Входирали сме докладна записка. Господин Николов ще я представи на вниманието на общинските съветници на предстоящото заседание на Общински съвет Бургас в края на месеца, на 26 февруари, за да ни дадат съгласието си да кандидатстваме по тази нова схема. Оперативна програма, разбира се, развитие на човешките ресурси, дългочакана и незаета до сега ниша, както и вие казахте, всички наблюдаваме големия дял на застаряващото население, на самотно живеещите хора и хората, които нямат възможност дори да стигнат до личния лекар и да ползват и здравните услуги. И за това започваме да разписваме проект, който е насочен за социално-здравната грижа към хората над 65 години и хората с увреждания.
ще имат право в рамките на проекта, а след това и с устойчивост, разбира се, да ползват услугите на медицински специалисти, медицинска сестра, рехабилитатор, вероятно психолог ще разпишеме и същевременно да имат полза от услугите на домашен помощник. Комбинирана услуга, медико-социално, отново казвам, за община Бургас е преценено, че можем да обслужиме 241 възрастни хора и хора с увреждания. Разбира се, ако бюджета позволява, ние ще увеличиме тази бройка и ще се стремиме да е непрекъснато запълнена. Ще бъдат посещавани в домовете си. Проектът дава възможност да се закупи и лек автомобил, с който да се осъществява така наречената мобилна грижа. Специалистите, за да не губят време, да посещават възрастните хора в дома им и да могат да посетят повече хора в рамките на работното време, на работния ден. Доколкото разбрах, проектът е готов и сега, от сега обаче очаквате решение, т.е. да го спечелите, да бъде финансиран. Да, още го разписваме с колегите от Европейски политика. Срок ни за кандидатстване е 28 февруари, ще спазиме този срок и ще чакаме оценката на управляващия орган, за да можем да започнем да го реализираме. Наистина е един мост между поколенията. Трябва много любов и за възрастните хора, защото установяваме, че добрата дума, знаете, понякога лекува, имат нужда да поговорят с някого, да разкажат и така се успокояват и виждат решение на проблемите, които до тогава са им се стрували огромни и неразрешими. Колкото и сантиментално да прозвуча, това е чистата фактологична истина, защото чистата статистика показва, че изключително много такива самотни възрастни хора страдат от депресии. Да. Тоест на тях им липсва най-вече внимание, най-вече човешка дума, защото никой не заслужава да остарее изоставен, да остарее сам. Тази грижа, която ще е възможна, е сега за 254 души. До сега, за колко души вече е осигурена подобна грижа, защото знаем, че вече функционират такива на територията. Функционира при нас също бургаски патент. Аз да споделя с вас основата на тази оперативна програма всички дължиме на нашия кмет. Защото господин Николов, като един мислещ човек, преди 3 години, срещайки се на други места с възрастни хора, и идва му тази идея, вижда потребността. Възрастните хора, самотните, как не могат да си вземат лекарства, как в невъзможността, в която изпадат, дори за дребни ежедневни нужди. Това е предложено в София, слава Богу, вече има разписала на държавата такава оперативна програма и могат да се възползват всички общини да кандидатстват, но до тогава той ни възложи на нас и аз и доктор Мануелян, заедно с домашен социален патронаж и с помощта на Бургаска частна болница, лечебно заведение, ние си направихме патронажна грижа Бургаска, която функционира от 15 август, също ключов ден миналата година. Да, заедно... с голяма Богородица. Точно така, тогава стартирахме и първите клиенти и първите хора, които обхванахме, бяха хората, които са ни потребители на домашен социален патронаж. Те са 850 души и оттам разбрахме голямата необходимост, колко много е потребна тази програма и затова много се радваме на шанса, който имаме да кандидатстваме. Особено пък тук да вметнем и нещо друго актуално. Тая сутрин казаха, че рекордни суми отпускат на България по еврофондовете. Да, така че това само като ще метка. Чакаме, възползвайте да се, вие имате вече отлични екипи за работа по евросредствата, така че пожелаваме на община Бургас да се възползва. И да кажем, наистина трябва да вървим към финал на разговора, да кажем как и кой и може да се възползва и всъщност от кога може да започне кандидатстването, какви са условията. Да, ние ще обявиме през сайта на община Бургас, ще ползваме и вашия професионализъм, за да ни помогнете. Вероятно до 2 месеца ще могат хората да кандидатстват. Ще бъде опростена процедура към община Бургас и ще няма да има много необходими документи, дори няма да се изисква винаги решение на експертиза на ТЕЛК решение. Нали, достатъчно е, ако при социалния доклад, при социалната оценка установиме, че човека е видимо в нужда с увреждания, така че ще има облекчен режим и ще кандидатства всички тези хора над 65 години и хора с увреждания. Това е да, целевата група, която ще се покрие. Подхождате към индивидуална оценка, индивидуални потребности и след това получавате индивидуални професионалисти и специалисти според нуждите.
Благодаря ви за всичко, което казахме на хората, които се нуждаят от любов и подкрепа. Най-уязвимите социални групи, за които споменахме в този разговор. Разбира се, още много интересни неща има, но ще ги оставим за следващия път, тъй като продължаваме студиото да си говорим за любов с психолог Катя Пенева. Очакваме тук при нас, разбира се, с съвсем други измерения на любовта в деня на Свети Валентин, деня на влюбените. Но както каза тази сутрин един автор на песни, аз не бих празнувал деня на влюбените, аз бих празнувал деня на любовта. Колко е прав, да, Александър Петров, споделям. Написал много обичен автор. Да, едни от най-хубавите български текстове с много любов в тях. А вие кой празник празнувате, госпожа Казанджиева? На любовта, естествено. Ние всички сме заредени с много любов, даряваме я на всички хора, получаваме от тях, отново ни зарежда. Така че пожелавам на всички хора много любов във всичко, което вършат, да го правят с любов, да я получават и нека светлината ни води. И всички психолози казват това, че единствената формула на щастието и успеха в живота е любовта. Благодаря на Майка Занджиева, очакваме в студиото психолог Катя Пенева. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас, на 14 февруари. Посред зимата, посред мрака, облаците и тъгата, един така доста депресивен сезон, аз наистина съм много щастлива, че съществува този празник на любовта. Деня на влюбените, Свети Валентин, още веднъж честит празник на всички, които празнуват България, независимо какво. Деня на влюбените или деня на виното, деня на Трифон Зарезан. Здравей, добре дошла в студиото, казвам на психолог Катя Пенева. Вече представих, представих и това, за което ще си говорим тази сутрин. Ще си говорим отново за любов. Оказва се, Катя, че хилядолетия човечеството говори за любовта, вълнува се, живее единствено за любовта и до ден днешен, като че ли не знаем какво е любовта. Мислиш ли, че е така? Все я преоткриваме, все се чудим каква е магията й. Какво знаем за любовта? Много се вълнувам, когато говорим за любовта. Днес празнуваме и празника на виното. Любовта е като гроздовия сок, тя е много сладка. Когато сме в романтичната любов, ние черпим с пълни шепи от нея. Черпим насладата на този гроздов сок. Впоследствие, когато така нещата се оталожат, когато преминем в няколко фази напред, когато отношенията се развият, тази любов може да се превърне в едно хубаво опияняващо вино. За съжаление, виното може да се превърне и в оцет. Следващия етап вече не е толкова щастлив. И бихме могли да разгледаме любовта от всички тези аспекти. Любовта, тя е позната в интерес на истината съвсем отскоро. Тази любов между партньорите. По-скоро в миналото си говорим за любовта, която е следствие на партньорските взаимоотношения. Любовта никога не е била предтекст за сключването на граждански брак, не е била условие за сключване на граждански брак и на събиране на двамата партньори, а любовта е била следствие. И тук си давам сметка колко са били мъдри. Да, днеска е празника на романтичната любов, на влюбените, на тези хора, които черпят наистина с пълни шепи от това влюбване. При някои хора се случва или при повечето държат да има тази така наречена страстна любов. Когато виждаш някой, когато нещо отвътре така ти пришумява, тоест тази химия, за която химията, пък говорим, другата магия, нали, химията, искрата, това като докоснеш един човек и така да те разтрисат едни пеперуди в корема. Не винаги се получава, нека да си го кажем. Обикновено тези перманентни романтици, които искат точно по този начин да им се развие любовта, искат да видят някой, да се влюбят, нещо отвътре да се обърне и започва тази жажда и започва тази страст. Гонене и преследване на партньора. Барбара Фредриксън казва, че това е позитивен резонанс, когато се съберат двама човека и когато усетят обмен на позитивни мисли, обмен на позитивни идеи. Но аз не мисля, че това точно е тази еротична любов.
любов. Брус Липтън казва, че ние трябва да сме на една вълна. Всеки има един електронен емоционален подпис вътрешно в себе си, който трептени, го носи. Трептени, и когато срещнеш точно този човек, който също го носи, вие всъщност съчетавате и така съответствате дали този човек отговаря на твоите потребности и дали всъщност това е твой човек. Тогава за мен се получава точно тази истинската химия на привличането. Споделяйки мисли, споделяйки чувства, тези хора решават дали стават един за друг и съответно си определя втора, трета и четвърта среща. Тоест, обобщавам, любов от пръв поглед няма. Любов трябва от пръв... да има известно време на опознаване, усещане има, за тази има, химия. Има първия поглед, точно това, тази представа, която ние предварително си създаваме. Любовта, която всъщност носим в душата си, виждайки точния човек, който носи тази информация емоционална, той е предава, ние приемаме... Доколко да и вярваме обаче на тази първа информация. Интуицията по никакъв начин все още не е изследвана, така че следващите срещи ни дават възможност ние да разширим представата си за други, да видим дали всъщност той отговаря на тези наши представи. Та, романтичната любов е именно в изследване на другия, в мислите към него, в предаването на мисли, на емоции. Този резонанс, който може да не си с другия, но ти го носиш в душата си, ти му пишеш SMS-и, ти му се обаждаш, ти купнееш за него. Реално ти го приближаваш към себе си. Романтичната любов, когато се стремим към някой, трудната любов, рицарската любов, правиш подвизи в името на другия, бориш се за него. Сега тук се сещам легендата за Ерос и за Психея. Предполагам, че нашите зрители знаят. Какво се случва с Ерос и с Психея? За Ерос повече сме запознати. Ами, харесва една девойка. Влюбва се в нея и казва, ето това е момичето, взима, отвежда е романтично в своя дворец и оттам нататък той се грижи за нея, дава всичко от себе си, но има едно условие, тя не трябва да види лицето му. Психея е безкрайно изкушена от това предизвикателство. Една вечер решава да открие, да види лицето му и на лунната светлина тя вижда, че всъщност това е Бог. Условието да не види неговото лице и да не разбере кой е той, е в случай, че го направи, тя ще загуби тази любов и тази грижа. Откривайки лицето, тя загубва, разбира се, любовта, Ерос изчезва. И какво е посланието? Впоследствие посланието тя тръгва и се бори за тази съвършена любов. Бори се да си върне... Добре, защо? Принца защо на белия кон. Така? И все жената ли е виновна? Какво правим ние? Не, моята идея значи, е... Значи, разкриваме някакви неща, които не трябва да ги разкриваме, така ли? Да го... Моята идея е, че точно в тази романтична любов ние виждаме най-хубавите качества на партньора си. С една такава голяма лупа ги оголемяваме. Впоследствие, после какво? Виждаме истината. Когато се съберем, ние виждаме, може би не са точно така нещата. Спираме да се борим, спираме да преувеличаваме, спираме да гледаме точно по този красив начин на чертите на партньора си. Всъщност тези черти никога не се загубват. Ние просто започваме да ги виждаме от една по-друга страна. Или, примерно, ще ти дам така елементарен пример с това. Виждаме един мъж, който е скромен, не говори много. Това в периода на влюбването е нещо прекрасно. И си казваш, Боже, какъв хубав, скромен мъж. Добре, обаче, когато се съберем да живеем заедно, о, колко е скучен. О, той въобще не иска да говори с мен. Много е прозаичен. Сега, бихме могли и друг пример. И това мъж, по-скоро който... говори за емоционална неинтелигентност. Ама не можем да видим добрите качества или по-скоро виждаме ги в, така, в по-различен, по-различен ракурс. Нека да си даваме сметка, че в началото на влюбването нещата могат да изглеждат по много-много други начини. Едно качество може да изглежда добро, може да изглежда не чак толкова добро. Реално погледното това си е качество, което от нас зависи дали ще го оставим в тази светлина, дали всъщност ще го гледаме от розовата, от хубавата страна. Да, този човек може да е мълчалив, да, този човек може да седне пред телевизора, да не разговаря с нас, но в край на кръщата точно това качество ние сме харесали. Или една жена, която е домакиня, която се грижи за семейството, колко е чевръста, колко е чиста, и в един момент, когато се съберат, казва ми, тя само чисти, ми, да, тя друго не прави. Каква е тази слугиня? Така че, ето това е погледът, докато Психея се бори да си върне хубавите качества, ние като че ли се борим точно да натрапим лошите качества на партньора си, когато се съберем да живеем. Периода на власт и контрол. Ето това е тук в нашите съвременните условия, дефицита в нашата любов. На времето, когато имало тази прагматична любов, в смисъл прагматичното събиране, възрастните хора събират младежа, събират и момата и казват, ето те имат такива и такива качества, ще си напаснат и то е за да могат да оцеляват в живота, за да им е по-лесно. Но там вече в тези прагматични качества те са отбор, те са екип. Докато ние вече, когато се съберем да живеем в една връзка и когато се съберем да живеем заедно, другия започва да става съперник. Ние гледаме да извлечем максимума от него. Защото обикновено търсим човек, който няма нашите качества.
търсим човек, който да може да ни допълни, както сме свикнали да казваме, търсим нашата половинка. Запълни нашата половинка. Някой, който да ни компенсира. Нямам достатъчно емоционална интелигентност, искам някой, който да е по-чувствителен. Искам така да усещам неговото присъствие, да е по-нежен. Или пък не съм достатъчно практичен, искам някой, който да върши така практичната работа вместо мен. Да, искам да съм, не съм достатъчно богат, искам да имам човек, който да ме подсигурява. Не съм достатъчно интелигентен. Искам някой, който да е по-интелигентен от мен, за да мога да черпя от него. И в един момент, когато се съберем и тръгваме, другия вече става ресурс. Той не е част от екипа. И тогава започваме да се манипулираме. Когато това е малко така, напомня това инфантилно поведение на малките бебета. Обикновено едно дете, като се роди, то няма как да каже какво иска. Започва да плаче. Нещо като не му е комфортно, плаче, съответно родителя трябва да се отзове. Да, ние по същия ясно. Начин вече да, влизаме да не губим и почваме време, да плачем. Наричаме го едно незряло поведение. Точно така това, е. Влизайки, значи неправилно е да търсим своята половинка, както нали, сме свикнали да казваме. Какво трябва да търсим? Пълноценна личност, която да ни подхожда. Това ли е отговора? Тоест да приемаме цялостната личност. А не само това, от което може да извлечем полза. Цялостната личност много трудно, защото ние реално в една връзка се изграждаме. Във всеки един период ние се променим и другия трябва да е наистина съвършен, за да може да отговаря на истинските нашите потребности. Постоянно трябва да е в цялото му внимание трябва да е върху нас. Какво всъщност ние искаме и как той да ни го даде? Цялостна личност. Ми хората се развиват. Единия се развива и другия се развива. Трябва да има едно уважение и към единия, и към другия. Така че в тази любов добре е да постигаме екипност, не да се борим някой да показваме колко е велик. Съответно, знаеш ли, аз се сетих и за нещо друго. Има хора, които си избират партньори, които да са интелектуално и финансово над тях. Обикновено, когато си в по-ниската позиция, ти се чувстваш непълноценен. Изпитваш чувство на малоценност, не се чувстваш добре. Другите пък, които си избират партньори, които са под тяхното финансово интелектуално ниво. И те пък се гневят, че не могат да постигнат. Да, не могат да казват, що не може да направи това, което... Все по-сложно започва да звучи. Когато вече са на едно ниво, горе-долу нещата се случват, но това е чисто теоретично почти невъзможно. Да приемаме другия. А може би стремеше, наистина пък, избирайки си такива партньори, дали по-нагоре или по-надолу, е да изравним, т.е. да догонваме или пък да подкрепим другия да израсне до нас. Чудесно е. Ето това е смисъла. Да бъдем наистина екип и да подкрепяме другия. Да приемаме това, което той иска. Защото вместо да извличаме ресурса на другия, по-добре да си дадем сметка какви са неговите възможности и какво всъщност иска да направи този човек в една връзка. На времето хората са искали да отглеждат деца и съответно да ги раждат и връзката да бъде по-лесна от гледна точка да живеят живота си по приемлив начин. В момента ние гледаме как да се развиваме и как да правим отношенията си по-интересни, по-съдържателни. Живота ни е осигурен, имаме какво да едем, на топто сме, така че тук вече е в умението на партньорските взаимоотношения да се развиват в един по-цялостен вариант. Склонни ли сме да променяме хората, с които живеем, говорейки в тази посока, за това как единия трябва да догонва, другия пък трябва да подкрепя, за да могат да се така да стане хармонична и балансирана връзка. Докъде обаче може да стигне стремежа ни непременно да го, така да го променим този човек. Не мога да го изразя по-добре, отколкото с жест. Ей така чак да го усучим и да го променим. Много ни е удобно. Знаеш ли, точно защото ние сме консуматори, ние сме потребители. Какво се случва? Сега, обикновено, живота е доста по-дълъг, не се побираме само в един брак, нито пък се побираме само в една връзка. Много искаш другия да отговаря на твоите потребности. И обикновено, когато се съберат двама партньори да живеят под един покрив, сега започват. Ми един не е изчистил, ами другия не е хвърлил буклука. Имаме някакви очаквания към другия. Влизаме в едни ролеви всеки модели, които си с претенциите не си ги казваме. Знаеш ли, имах истински случай, когато идва един мой клиент и ми споделя така. Девойка, в която безкрайно влюбен, живее всъщност така една хубава, красива, романтична любов и той казва, заповядай, ела да живееш при мен. Този период свършва и вече се живява заедно. Вече
тръгват да правят предварителните уговорки и той казва, когато дойдеш да живееш при мен, ти ще дойдеш, ще влезеш в моя апартамент, но много ти се моля да си поделяме режийните. И тя казва, о, не, в никакъв случай, ти не си мъж, ти можеш да бъдеш моя приятелка, аз се нуждая от мъж, който да ме подкрепя, да поема финансовите ми дефицити, човек, който да ми дава възможност да се чувствам добре, ти тази възможност не ми осигуряваш, така че аз не мога да дойда да живея при теб. Така. За тази връзка се разпада. Ето ги тук очакванията. Ние искаме да изманипулираме другия. Има хора, които се събират да живеят заедно и не ги казват гласно тези очаквания. А после просто си ги правят. Тръгват вече да се манипулират. Ти не ми го даваш и понеже не ми го даваш, ти си лош, ти си зъл. Другия от любим се превръща в враг. Реално погледното ние тръгваме с добрите намерения. Алтруистично поведение. Много е хубаво да дадеш любов, да я хвърляш морето. Казва, тя ще те намери след смъртта ти. Ние очакваме да получим. Когато даваме любов, когато в този романтичен период сме безкрайно всеотдайни, ние безспорно очакваме, че другия ще ни даде същото. И когато се съберем под един погрев и виждам, ама той не ни го дава. Ама той е лош, ама той е такъв, той е унетъв. Аз обаче и тръгваме мисля, да го манипулираме. Че, какво значи манипулираме? Значи, след искам като той тръгва предварително да договаря кой колко пари ще дава, съжалявам, и аз няма да ги дам. Но ако, примерно, двамата наистина станем партньори и по естествен начин започнем да си делим, особено ако сме на едно финансово ниво, да си делим и разходи, отговорности, и задължения, това става по някакъв естествен начин. Тръгнеш ли предварително да договаряш и да искаш пари, ще получиш отказ. Договаря се, съжалявам. Договаря се, съвременните отношения се договаря. Сега и друго нещо си мисля. В партньорските отношения, някой не си с очакванията. Жената, примерно, не е достатъчно добра домакиня, някой е трябвало да напазарува, не е напазарувал. И чуваш, трябваше да го свършиш ти, това е твое задължение. Тя казва, няма да го свърша, тръгват вече да се конфронтират, виждаш оня враг, виждаш лошия, той дето само иска да ме мрази и да ме обижда. Нека да си дадем сметка, че ние не можем да приемаме обратна връзка. Добре е да се вслушваме. В края на кръщата от нас зависи доколко ще се вслушаме в това, което ни се казва и по какъв начин ще го преобразуваме. Да, нашия партньор иска да е почествено дома, иска да е подредено, иска да е изготвено. Съгласили сме се негласно, че това е ролевия принцип. Колко хубаво е да дадем от себе си, колко хубаво е да го разберем, да надграждаме всъщност тези наши дефицити. Очевидно, че една жена не може ти, да е... Съветът ти е първо дай, подай. Нека да даваме, разбира се. И след това очаквай. Това е алтуристичната любов, да ни очакваш. Ако през този момент ти се усъвършенстваш. Пак казвам, ние не оставаме само в една връзка, ние не оставаме и в две връзки. Във всяка следваща връзка, надграждайки себе си, ти си по-съвършен и по-добрия партньор. Няма нищо срамно в това, нещо да не си свършил както трябва. Но когато успееш да го контролираш, да го преодолееш в себе си, че това не е обида, че това е възможност да израснеш, ти израстваш и ставаш по-добрия партньор. Да, оставайки в тази връзка, ти ще си по-добрия, но и отивайки в една друга връзка, ти ще дадеш повече от себе си. Ти имаш практика и се срещаш с много случаи, познаваш много двойки, които се опитват да намерят начина, модела, за да останат заедно, а не просто да си хванат багажа и бързо да си тръгнат. Каква е разликата между двата типа? Защо някои хора, това е най-честия модел в момента, хората се намират по някакъв начин, дали в интернет, виртуално, най-често напоследък, то няма как да се запознаят вече двама души, обаче след това и много бързо се разделят, а други се опитват да останат заедно. Кой е по-правилният начин? Тук няма правилно и неправилно. В край на кръщата, съвременната история за любовта е това. Срещат се двама, решават дали ще бъдат заедно или няма да бъдат. Приемат, че примерно ще останат заедно да живеят. Раждат им се деца. Първите неприятности идват, финансовите грижи, проблемите. Идват и да се разведеш с други, идват и да се хвани, да го хваниш за гушта, да го изхвърлиш. Идват и да се самоубиеш, идват и да се разведеш. И в край на кръщата решаваш да останеш. Да се бориш. Да се бориш. Сега, на мен много това ми напомня тази притча, тази история библейска за израелтяните. Нашите зрители знаете, израелтяните са в египетско робство. Добре, обаче там имат храна, там имат всичко, имат вода, добре се чувстват, но са в робство, някой ги унижава. Тръгват да излезат от това робство, трябва да минат през пустинята, Бог им обещава да стигнат до обетованата земя. Ние сме по същия начин. Ние стоим в едно робство, в едни лоши отношения, които ни харесват, ние нищо не искаме да направим. Даже в някакъв смисъл това робство ни харесва. И когато решим да тръгнем към обетованата земя, там където тече
масло и мед, там където са добрите взаимоотношения, където можем да ги постигнем, ние трябва да минем през изпитание, през една пустиня. Много хора не се съгласяват да го правят. Всяка една промяна води до вътрешен дискомфорт. Хората се страхуват от промяната. Тоест, като трябва да направиш усилие и някак си има, никак не ти се иска. И недоволстваш отгоре на всичко. А не си дава сметка, че точно това усилие, точно тази промяна, тя ще ти даде насладата. Да, може би в момента няма да го видиш резултата, но ще го видиш на един следващ етап. Ние не си даваме сметка, че любовта не е само сладостта, тя е горчивината, тя е болката. Когато се разделяме, когато се нагрубяваме, ами ние се обичаме. Това е начин, също е част от нашата любов. Верно и е част ли, че които се карат повече, повече се обичат? Абе, важното е, след като се скарат, да се сдобряват. Да се обичат. И пак да се обичат, ако се карат и след това се сдобрят, ми нека се карат повече, да се сдобрят повече. Ви сега, няма как можем да избегнем. Можем ли да се караме с любов? Можем да се караме с любов. Можем да приемаме с как любов. Как да се караме с любов? Да приемаме обратната връзка с много любов, да си даваме сметка, че този човек не ни е враг, той ни обича. И в край на кръщата, когато покажем любов и разбиране към него, нещата се нормализират. Този човек трябва да знае, да, сбъркали сме, рестарт. Много се извинявам, много те обичам, как много страдам да за теб. Кажи практически, какво да правим? Значи, кое е грешното? Примерно да си мълчим дълго време, изведнъж там да изпотрошим цялата посуда. Или кое е правилното поведение, за да се караме с любов? Как се кара човек с любов? На момента се решават проблеми. Какво казва? Нещо ти е неприятно. Когато ти преживяваш партньора си, сега ще ти кажа науката за любовта. Повърхностното познание за любовта, човека, който го познаваш от външната му страна, познаваш опаковката му. Той е хубав, той е любезен, държи се с него по този начин, добро утро, довиждане, водиш един такъв схематичен живот. И вече другото познание, експериенциалното, както го казваме, любов през преживяване. Да преживяваш всяка една потребност на партньора си или вече да знаеш, че наистина този човек какво мисли, какво преживява, какво чувства. И вече когато влезеш в това експериенциално преживяване на любовта, ти много добре знаеш как да се отнесеш към този човек. Да, той е нервен, той е под напрежение. Даваш му да разбере, че ти си даваш сметка той как се чувства в този момент и на какво се дължи това негово поведение. Много хора, избирайки си партньор постоянен, не смеят да дадат обратна връзка на външния свят. Колегите ги ядосват, обиждат ги, нагрубяват. Когато се прибере вкъщи, това се изсипва върху този любим партньор, на който е спечелено доверието, човека, който го обича. И вече тук се създава това напрежение. Това не може да бъде не точно обратна връзка негативна към самия партньор, колкото човека да намира начин да се разтоварва. Трябва да го разбираме, трябва да го подкрепяме и трябва много да го обичаме. Такива партньори остават заедно. Такива хора стигат до обетованата земя, там където тече мед и масло. Сигурно ли обаче, прости ми, че те прекъсвам, но понякога, ако постоянно единия проявява разбиране и подкрепа и го разбира, той човек, ма колко много работи, ма как го обиждат колегите, няма ли да се стигне в крайна сметка до едно смачкване на единия партньор, а другия до едно надмощие и контрол? Не се ли стремат много хора именно към това, чисто манипулативно? Пак казвам, за това хората говорят и разговарят за проблемите си. Тоест, и за това да кажем, са партньори. Как се чувстваме. Разбира се, че трябва да кажем как се чувстваме. Разбира се, че трябва да спрем и да кажем, окей, ти се сърдиш, аз имах и такава клиентка. Той само ме нагорбява, той само се сърди. Естествено, като малко дете, което не може да каже какво иска. Другия трябва да го обгрижва. Но в край на кръщата, когато кажем, аз не съм твой родител, аз съм готова да те разбирам и да те подкрепям, но много те моля, спри. Искам много да проявиш. Хубава песен има J-Lo. Аз не съм ти майка, не съм ти твоята майка, внимавай. А знаеш ли пък, партньори, които добре си влязат в родителската роля, колко добре се чувстват? И в край на кръщата постигат едни хармонични отношения. Защо да не го правиме? Защо като в край на кръщата човек наистина не може да прескача от връзка във връзка? В някакъв момент се изморяваш. В някакъв момент искаш да поспреш. Ми, окей, другия иска да си му родител. Ми, влизаш в ролята на родител и започваш да играеш тази роля. Ми, няма нищо по-хубаво от това да имаш и недобри взаимоотношения. Много добре е да усещаш точно експериенциалната любов, да преживяваш другия и да даваш на другия това, от което той се нуждае. Той е спокоен и ти си спокоен. Мир и любов в семейството. Предполагам, че го казваш също от опит, ти си видяла и подобен модел, след като съществува, значи е възможен. Защото пък много пък хора, те пък се чувстват пък добре в ролята на този родител. Да се грижат, да подкрепят, да усещат, че другия така е зависим от тях по някакъв начин. Винаги съществуват едни такива моменти манипулативни в отношенията. Но
В крайна сметка, не трябва ли любовта да е склонна към едни илюзии? И не трябва ли да се опитва през цялото време да ги подхранва тези илюзии? Илюзията за другия. Така да си го поукрасява малко. Много обичам тая сляпата любов. Аз съм фен на тази сляпа любов. Така както в началото сме видяли идеален, съвършен партньора си. Аз се моля винаги да поддържаме тази илюзия, да я подхранваме. Защото да, той партньора ни е такъв, какъвто в началото сме го видяли. Впоследствие било процес на външни обстоятелства, било процес на някакви проблеми, на бита, събираме се. Да, нещата не са чак толкова лицеприятни. Много е хубаво винаги да се връщаме в този период и си казваме, какво хареса в него, какво ме привлече, защо аз съм с него. И така, връщайки се и припомняйки се това хубаво минало и преживявайки го в мислите си, в ежедневието си, другия би могъл да остане идеалния и добрия партньор. Можем да се фокусираме върху добрите черти на партньора си. Но знаеш ли, аз имах един мой преподавател, който казваше, абе, знаеш ли, те лошите черти, нали, човек не може да работи върху тях, по-добре да се фокусира върху, съответно, върху добрите, върху добрите страни. Естествено, човек може да се фокусира и върху лошите страни и може да се опитва да ги изгражда и да ги отработва. Защото колкото и едно нещо да се опитваш да не го гледаш, да го смиташ някъде настрани, в крайна късата то ще те дразни, ще е неприятно. По-добре да го кажеш. И да го кажеш с любов и да се опитате двамата да го промените. Защото наистина другия не ни е враг. Той ни е любим. Гледайки на него като на любим човек, ние разбираме, че това, което той ни казва и това, което желая от нас да направим, то е за наше взаимно добро, защото ние сме екип, ние трябва да продължим да сме заедно. А ако гледаме и ако фокусираме само на добрите страни, няма как. Няма как и да ги приумножим. А ако погледнем любовта като една война, красива война, какви са оръжията на любовта? Ами, виж сега, има и хубави оръжия. Първото... любовното оръжие е да приластяваш и да приласкаваш любимия към себе си. Всяко едно нещо може да се каже и по един много хубав начин. Винаги можеш на другия да му кажеш колко добре изглежда, колко е мил, колко е еродиран, колко е интелигентен, как няма по-съвършен партньор от него. И ако може, да направим и нещо друго заедно. Ако можем да постигнем нещо друго, ако можем да реализираме някоя своя мечта. Много е хубаво партньорите, когато се съберат да живеят заедно, не да имат една единствена цел, това да бъде репродуктивната. Целта им да се чувства добре в една двойка е да действително да изграждат желанията си заедно. Да, днеска сме в консуматорско общество, искаме всички, но какво всъщност искаме? Какво искаме да преживеем с този човек? Дай да видим. И така с една благост. Както казват в Библията, бъдете хитри и незлобливи, бъдете гъвкави, ще кажем психолозите. Поискайте го така, че този човек да му разтопите душата. Казано по този начин, всяко искане постига успех. Обратното, тръгваме да манипулираме. О, ти не ми даваш това. О, колко щедър беше, а сега колко си сведлив, как ме нагрубяваш, колко си лош. Мислим, че когато плачем, когато викаме, когато сме груби, ние ще вземеме любов, ще вземе това, което искаме. Няма как да стане. Аз съм действителност за добрия тон, за любовта. Нека да подхождаме винаги с много любов. Не е лицемерие, мислила съм си го. Това е чисто и просто възможност човек да се отвори душата към другия. Казвайки лицемерие, това пък ми е много неприятно и страшно явление. Напоследък, като тук говорим не само в междупартньорските отношения, а изобщо в отношенията между хората. Защо напоследък се уважава толкова много грубото и така наречено прямо говорене? Аз съм истински, аз казвам на всеки истината в очите. Добре, прекрасно, ама на теб като ти я кажат в очите, защо се чувстваш толкова зле, го гледам същия този много голям любител на истината, този, който обича да казва на човека пред себе си, бе, виж се на какво приличаш, бе, виж се как, нали, нищо не ставаш, за нищо не можеш да направиш. Е така в очите му го казва, браво. Обаче като му го кажат същото, и се чувства много зле. Какво е това? Какъв е този стремеж към това пряко, обаче грозно говорене за другия? Сега това в случая, което го даде като много хубав пример, е възможност да изразим превъзходство и да покажем другия колко е ниш, колко е лош. Но защо това става вече повсеместно в България конкретно? Аз съм живяла в Англия, там хората не си говорят така. Те се подкрепят, те се разбират, те разбират, че днес си тук горе, обаче утре си долу.
Те някакси по друг начин разбират света. В България сме много грозни в това отношение. Злобни, груби, да не кажа така, с едно просташко отношение едни към други. Говорейки по този начин, ние го губим другия като партньор. Казвайки му нещата в един по-лицеприятен, можем същото нещо да го кажем в няколко варианта. Обикновено, когато ти знаеш психолозите, работим върху изказа си, ние можем една истина да я кажем по няколко начина. Бихме могли да я кажем по този, но бихме могли да я кажем по един любезен начин. Знаеш ли, липса ми твоето внимание. Знаеш ли, може би могъл да бъдеш по-нежен, би могъл да бъдеш по-мил. Аз се нуждая от това. Аз купнея, когато ти ми се обаждаш. Аз купнея, когато ти си по-грижовен към мен. В момента, в който ние тръгнем и ставаме груби, нещата се пречупват. Въпросът ми беше, толкова ли е важна пък истината в отношенията между хората и конкретно между партньорите? И непременно ли трябва да казваме истината на един човек, какво мислим за него? Сега, той пък може да няма нужда. Ако тръгнем да таим, аз не съм съгласна да таим негативни чувства. В момента, в който ти мислиш, че той е другия, не става, че... Знаеш, ще ти кажа борсовата теория, тя ми е много симпатична. Обикновено, да, алфа-мъжкарите се събират с едни хубави млади жени, жените пък, които са по-меки. Търсят съответно, мъже, които да отговарят на тяхния стандарт. Mm-hmm. Т.е. когато тръгваме да се събираме заедно, ние се чекваме, имаме собствен чекинг лист, точно сме като на пазар. И решаваме по какви критерии да изберем другия. Влизайки в тази идея за борсовата теория, ние вече наистина сме много добре наясно другия какъв е в пазарните отношения. Ако този човек по никакъв в началото отговаря на този наш чекинг лист, последствие може да се да стане така, че неговото съдържание да не е действително и съответно в едни такива взаимоотношения партньорите се подменят, отиваш в супермаркета и съответно си взимаш друга стока. Съжалявам, че го казвам по този груб начин, но масово в партньорските отношения това съществува. Да, съществува. В момента, в който един партньор е толкова груб, в момента, в който един партньор се отнася към теб така, даваш му обратна връзка, че това не ти е приятно, казваш ти истини и след това отиваш в супермаркета и търсиш друга стока, извинявам се. Да, вече тук не говорим за експериенциалната любов, говорим за прагматичната любов, която допуска и такава манипулация. Ти манипулираш другия, ти виждаш, че неговите качества не отговарят на твоите предпочитания и си дава сметка, че си твърде свободен, твърде независим и можеш да го подмениш. Съжалявам за... Не, то е вече много силно съвременно явление и то е обословено от много фактори. Сега няма да ги коментираме. Времето, времената са такива. Мадона преди колко години спя материално момиче, аз съм материално момиче, нуждая се от материални неща, от дрехи, от бижута, от обувки, от фризьор. Искам да бъда красива, защото вие мъжете се обръщате само след красивите нагласени, добре облечени жени. Ако навлезем пък в този материален свят, нещата са необятни. Какво може да кажем в заключение днес? Дали да купим скъп подарък или просто да прегърнем другия и да му покажем колко е специален с красиви думи? Или къде е истината? Аз нещо по-простичко ще препоръчам. Знаеш ли, точно любовта е предаваме на вълните на нашата емоция. Не винаги любиме може да е до нас. Дори да сме се разделили с някой, който е зад гърба ни, да сме преживяли някаква драматична голяма любов, дори в момента да сме в друга любов. Нека за малко да помълчим, нека да си помислим за любимия мъж, да затворим очи и да усетим това топло чувство, което ни обзема. Това е най-хубавия подарък. Човека срещу нас, човека до нас, човека, който е в мислите ни да усети тази любов. Нека да преживяваме в мислите си и в душата си любовта си всеки ден, във всяка една минута. Няма нищо по-хубаво от това да сме фокусирани върху любовта си. Да, живота не е само любов, живота е материален, трябва да се храним, трябва да живеем, но нека и да преживяваме тази любов, нека да кипим, нека да усещаме, нека да сме истински чувствителни към любовта, своята любов и тази на партньорите ни. Любовта никога не отминава, любовта винаги остава. Така че, нека да приумножаваме тази любов. И тук завършвам с това, с което ти започна, с виното, защото ти много хубаво го каза за етапите. Любовта е като виното и ето сега казваш, тя никога не отминава, ако наистина е имало в началото. Тя просто се променя в зависимост от това как сме я отглеждали, в какви бъчви сме я съхранявали.
ти направи толкова красива аналогия в началото, така че нека пък аз да я завърша по този начин, да оставяме любовта да отлежава в едни топли, уютни, с много любов обгрижени бъчви, за да става тя да преминава в следващите етапи по красив начин, защото не винаги любовта се превръща в оцет. Виждаме около нас и такива примери, как тя съществува много години и как хората на една възраст си умират влюбени, обичащи се. Само накрая да те попитам отново за фразата на Александър Петров. Той каза: искам този ден да бъде на любовта, а не деня на влюбените. Искам да празнуваме на 14 февруари деня на любовта. Каква е разликата? Любовта, тази, която съдържа и горчивото, тази, която съдържа и неприятното, тази, която съдържа и соленото, тази, без която е истинската, реалната, тази, която преживяваме всеки ден и си даваме сметка, че във всичките нюанси, да, ние искаме точно такава. Да, ние го желаем този човек с всичките му дефицити, ние го желаем с всичките му недостатъци, ние го обичаме този човек точно такъв, какъвто е, защото е истински, защото ние сме го избрали. Не защото е сладък, не защото е подсладен, не защото е нереален. Човека до нас е човек, той е с всички несъвършенства. Не можем да искаме съвършения партньор, при положение, че ние сме несъвършени. Нека да се обичаме несъвършено, нека се обичаме пълноценно, нека да се обичаме и да се опияняваме от тази любов, която преживяваме към партньора си всеки момент, не всеки ден. Нека да се обичаме. Благодаря ти за този финал на разговора. Това е огромната разлика. Любовта обича, а човека до себе си несъвършен. Докато си влюбен, все още можеш да си го украсил, а може да си в илюзия, може да си леко заблуден, но когато вече е любов, тя приема човека с всичките му несъвършенства, защото това е твоя човек. А и любовта има много по-огромни измерения. Тя е много по-всеобхватна и по-обща. Е, до година, по същото време, Катя, ще те поканя да отпразнуваме Деня на любовта, а не Деня на влюбените. Благодаря ти за гостуването. Така се разделяме с утрешния блок на 14 февруари. Още веднъж честит празник на всички. Каквото и да празнуват днес, бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Довиждане и хубав празник! Хубав празник и на теб. Благодаря много.